дата е подписването на договор с Иван Караджов и след това е определянето на групата на Локомотив Пловдив за лагера в Анталия. Започвам с договора на Караджов, той е за една година с опция за удължаване. Говорих с административния директор Атанас Узунов, който каза, че вече всичко е факт, финализирано. Караджов идва със статут на свободен агент. Тук е място да отворя една скоба, че за него така или иначе трябва да се плаща компенсация, както е предвидено според правилниците на Футболния съюз, а и на FIFA и UEFA, тъй като той все още не е навършил 23 години. Доколкото видях как визитката му, мисля, че април месец 2012 Караджов ще навърши 23 години, но тъй като вече идването му в Локомотив е по-рано от тази дата, за него предстои да се плащат някакви компенсации. Сумата не е от... Да. В кръга на шегата 2 месеца има до април да изчака Локомотив и тогава да го картотекира. Това е другия вариант. Спомням си, когато Кирил Лакалски бе привлечен от Марица в Локомотив Пловдив, имаше подобен казус. Оставаха, така ако не се лъжа, 3-4 месеца, докато той навърши 23 години или по-може би 6 месеца. Тогава така имаше коментари, че ако не се разбират двата клуба, Локомотив и Марица, за трансферната цена, в крайен случай ще изчакат Киро да навърши 23 години и тогава да дойде на Лута, но до тогава не се стигна до нещо подобно. Тръгнах да говоря, че сумата може би е различна, тя не е фиксирана, тъй като се изчислява по някои таблици от Футболния съюз, зависи дали футболистът има мачове в националния отбор, юношески, младежки национален отбор. При Караджов това е факт, така че няма да бъде много и ниска сумата, но това са неща, които Локомотив вече като ръководство ще си ги движи. Договорът е факт, той вече може да започне и тренировки с черно-белите, както и в сайт се спомена, че му предстои неофициален дебют. Неофициален, защото е в матч, който не е за първенство на А група, т.е. контролните срещи в Анталия. Мога само да пожелая успех на Караджов. Вече... Понеже Стойчо, обещахме да сме коректни с слушателите и с феновете на Локомотив, да кажем, че има и друга точка в този договор, според която Локомотив не е страна в спора между Караджов и ЦСКА. Има някакъв спор още, който трябва да се изчисти между вратаря и досегашният му клуб, макар че от Футболния съюз са обещали на Локомотив, че ще бъде картотекиран вратаря. От ЦСКА, доколкото има информация, макар че официално никой не го казва, съдят вратаря за това, че разтрогна по вина на клуба, така че има някаква клауза или точка, сега аз не съм правно много и така навътре в нещата, но Локомотив има претенциите да не е страна в отношенията и ако нещо се случи, тогава всичко ще бъде за сметка на Караджов, казвам, ако ЦСКА успее да осъди, примерно, вратаря в граждански съд. Да, има представа за това нещо. Въпросът е, че този път наистина в ръководство на Локомотив това е един вид застраховка. Както и ти каза, възможно е, нали, говорим като вероятности, ако в последствие ръководство на ЦСКА в тази съдебна битка спечели срещу Караджов, тогава той може да търпи санкции, той и клубът Локомотив, за това, че той е тренирал или пък или е играл, зависи кога е решението на съда. Та именно тази клауза, за която ти говориш, изключва този вариант, че Локомотив няма да търпи санкции за това, че Иван Караджов тренира или пък е в клуба. Той самия може да си понесе последствията, пак повтарям, ако евентуално ЦСКА в този съдебен иск, който може би ще предстои, спечели битката. Това е като уточнение. Наистина, да, и за това се налагаше тази клауза. Да. За да бъдем коректни към слушателите, после да не кажете, ама нали казахте всичко е наред, пък изведнъж нещо друго се получава. Има го и такъв вариант. Да се надяваме, че Караджов, който не е съвсем във форма, не е тренирал известно време, така че едва ли точно в първите контроли ще направи дебюта си. Защо не да дебютира, примерно, срещу Левски в мача за купата, който предстои на Лут? Еми, Валю, би било доста добре да дебютира на мача с Левски, но само искам да се вмъкна и аз да попитам Стойчо дали е наясно какви са евентуалните санкции към Караджов, нали ясно, че футболният клуб няма смисъл. Не само става просто чисто за финансови въпроси, нали? Да. Те се съдят, доколкото знам, за неполучени заплати или за начина, по който той е скъсал с ЦСКА. Имах предвид, че ако съда прецени, че Караджов неправомерно е
скъсал с ЦСКА, той реално си остава футболист на ЦСКА и тогава евентуално предстоят тези санкции. Тогава вече към, специално към футболиста, но затова казах евентуално, тъй като знаете, когато има един спор и две страни, естествено, че едната ще е недоволна, в случая ръководство на ЦСКА не одобряват начина, по който Караджов напусна клуба, затова коментирах за евентуални санкции, но това са неща между Караджов и ЦСКА като клуб. Еми, да се надяваме, че в крайна сметка ръководството на ЦСКА ще останат недоволните, а не ние. Да, а иначе, както ние вчера между другото споменахме, че до ден-два се очакваше развитие за Иван Караджов, аз поне се радвам, че още тогава нашите слушатели ги подготвихме за евентуално за тази добра новина, която днес стана факт. Така че с това може би изчерпваме едната тема, новинарска, чисто новинарска. Другата е за групата, която Емил Велев определи за заминаването за втория подготвителен лагер в Анталия. Там според мен няма кой знае какви изненади. Също и вчера тук коментирахме, изразих така една прогноза, че най-вероятно от юношите на Локомотив, по-младите тези, които тренирах с мъжкия представителен тим на Локомотив, само Борис Бисеров ще остане включен в групата за Анталия. Това се потвърди днес. Общо 25 футболисти с Шай Ревиво става 26. Сега ще уточня точната бройка, защо има едно ако. Реално те тръгват от Пловдив 24 футболисти. Знаем, че вратаря Андрей Павлов, който вече подписа, се пребра в Кипър, за да си взима личен багаж. Той ще се присъедини към отбора направо в Турция, но той е с договор, така че е сигурно ново попълнение. С него групата става 25 за Шай Ревиво. Той се очаква да се присъедини също към отбора директно от Турция. Там, доколкото знам и говорих с, пак повтарям, с административния директор Атанас Озунов, той каза, че нещата като между Локомотив и Шай Ревиво като оферта са изяснени, предложена му е някаква оферта и той, доколкото знам, е приел. Но от тук има още едно дно. Шай Ревиво все пак е действащ, доколкото знам, футболист на Ашдод. Има реален договор с този израелски клуб, така че той първо трябва да разтрогне по взаимно съгласие сегашния си договор и след това евентуално да подпише такъв с Локомотив. Казвам това, защото дори двата клуба да се разберат за символична трансферна цена по 5000 евро примерно, това няма как да стане този трансфер, защото днес тази вечер затваря трансферния прозорец, така че само свободни агенти могат от тук нататък да идват в клубовете. И казвам това, тъй като имаше подобен случай с вратаря, даже Валю е по-добре запознат с вратаря Шеткус, който дойде тук и имаше действащ договор, дойде с обещанието, че няма да има проблем за неговото разтрогване на договора с Олимпиакос с Никозия, но в крайна сметка се получи нещо друго, така че и за Шай Ревиво може да така оставим една вратичка отворена, че все още не е сигурно ново попълнение в Локомотив. Нека да кажа и групата на бързо, за да не тези, които ни слушат, да са наясно с какъв състав Локомотив Пловдив ще тръгва за Анталия. Вратарите са трима: Стоян Ставрев, Иван Караджов, ново попълнение, и другото ново попълнение — Андрей Павлов. Защитници: Жереми Родригес, Юнес Бенжилюн, Танко Дяков, Валерий Георгиев, Михаил Венков, Ангел Йошев, Борис Бисеров и Тодор Гочев. Халфове нападатели: Христо Златински, Любо Ветанов, Дани Георгиев, Драги Коцев, Йордан Тодоров, Сержиньо, Даксон, Станислав Маламов, Илиан Йорданов, Здравко Лазаров, Базил Де Карвалю, Янко Ангелов, Христо Спасов и Любомир Цеков. Това са тези, на които Емил Велев ще разчита в Анталия за обиграване на своя състав. Надявам се и Валю Гранчаров да добавим към групата и да може да се свържим с него, докато е в Турция. Валю, видя ли топ темата от форума на Гонг днеска? Локомотив Пловдив поема към Кремъл. Чакай да видя, че съм на Facebook страницата на Локомотив. Значи, чак в групата на Локомотив ще ми е малко трудно, ако трябва да почна да тичам. Но е близичко до групата. Е, аз ще бъда, надявам се, с отбора. За мача първият се надявам с Марибор да съм там. И ако е рекал Господ да имаме интернет, мисля, че нашите слушатели ще могат да слушат мача по гласът на Лута. Надявам се всичко да е наред. Поне в Истанбул, доколкото знам, времето не е много хубаво и някои полети се отлагат, но
Локомотив Стойчо мисля, че го каза, утре с автобус до Истанбул и след това вече там не би трябвало да има проблем. Истанбул срещ, път към Анталия. Той групата при нас ни... чак сега стана жега минус 7 градуса, цял ден беше нещо страшно. Само как звучи жега минус 7 градуса си е наистина така, в сравнение с тези минус 22, които бяха. За темата във форума, извинявай, че те прекъсвам, почнах да говоря, хотела, че изключително много прилича на Василий Блажени на червения площад в Москва. Ама той е копирано, той значи аз съм бил там много пъти, така че няма да се изненавам поне аз с това, което ще бъде там. Той е Кремлин Паласа, заедно с Топка Писа, голям комплекс, там са цялата верига хотели в тази част на Анталия са копия, има Венеция, което копира центъра на Венеция, всеки хотел се казва по името на, това, на този обект, който копира, в случая Кремлин Палас копира, в случая Москва, центъра на Москва и Кремъл с съответните около него сгради, а Топка пък копира съответното място в Истанбул, така че няма проблем по отношение на това къде ще бъдат в Турция. Мисля си, че играчите, важното е да не вали дъжд, там проблема повечето отбори е когато вали дъжд, а последните така, 10-15 дена мисля си, че много често вали дъжд и това пречи на отборите да тренират. По простата причина не че защото футболистите не искат да тренират, а от самите хотели слагат едни табелки, днес теренът не може да бъде ползван и край, въобще не ти дава да отидеш до терена. Пазят си хората терените, да се надяваме, че Локомотив няма да има дъждовни дни. Ще проведе всичките си контролни срещи, които е организирал и ще проведе съответно всичките тренировки, които са назначени между отделните матчове. Предлагам да продължим, да се опитаме да се свържим с... Христо, да ти кажа, тези сега виждам снимките във форума, те са от лятото все пак, нали? Така, зимата не изглежда чак толкова пълен външния басейн и съответно комплекса с хора, които стоят навън. И поне но, температурите как... с поне 20 градуса по-ниски, отколкото през лятото. Да, не да, е да, определено. Така че сега виждам снимката. Това е снимка направена на рекламна за комплекса през лятото, а пък другата е през нощта, доколкото виждам. Но няма да се оплакваме. Все пак, както се казва, ще е по-топло, отколкото в момента е тук в България и се надяваме терените да са по-добри. И заради това се отива. Почти всички български отбори ще се съберат там на втори подготвителни лагери. В сравнение с българското време, мисля, че не е много, много сложно в момента да отидат на по-топло, но наистина дано да няма дъжд, дано да няма такива неща, да се проведе една добра, добра подготовка и контролите да си минат гладко. Сега, ако искате да се опитаме, да се свършим с Любо Цеков, предлагам. Аз ти предлагам, ти не знам, казват ти, Коцето Славов, да направиш... сценария ти не го направи, но не е лошо да има и някакви музикални паузи, за да могат хората леко да почиват. Търси го Любо Цеков, ще е интересен за слушателите. Нахвърлял съм нещо като сценария, обаче просто не съм ти го пратил. То е тайна не, сценарий. Искам да кажа, че трябва да има и музикални паузи между отделните така, компоненти. Ами с времето ще ги изчистим и тези неща. Всъщност, ако искате, направо и сега, мисля, че е много добър момент да направим една музикална пауза. През това време да търсим Любо Цеков, после и Христо Спасов и да поговорим с тях малко в ефир. Оставам ви с малко приятна музика. Очаквайте ни съвсем скоро да продължим с предаването. Ало? Ало? Да? Любо Цеков търсим? Да. Здравейте, от Радио Гласа на Лулата ви търсим. Да, добър ден. Добър вечер вече. Добър вечер, тук съм с Валя Гранчаров и Стойчо Генов. Да. Първо дошъл в Локомотив. Благодаря. Любо, аз ще си позволя да говоря на ти, Валя Гранчаров. Да. Се познаваме с Лулата. Да. Посрещнах още в Сандански. Любо, ще е интересно на нашите слушатели да разкажеш тръпката. Ти тогава говореше за сбъдване на мечти, когато дойде. Сега вече е факт и договорът ти за 2.5 години. Кажи, как се чувстваш в този момент? Еми, разбира се, че се чувствам по-щастлив от всякога, защото за мен беше наистина като мечта да се върна на Лулата. И особено в момента наистина се чувствам повече от прекрасно, защото това наистина
ми беше като в, особено през цялото време, когато съм играл и в някой друг отбор, аз съм бил на две места. В Брестник бях под наем от Локо Пловдив половин година и в Свиленград. И през двете, през двата пъти, когато съм бил в тези отбори, винаги съм си мислил за Локо Пловдив и винаги съм искал да се върна, нали, някой ден пак на Лута. И сега, когато това стана факт, вече, когато подписахме и договора днес сутринта, вече се чувствам по-спокоен от всякога и така. Когато преди да играеш дори с ЦСКА с екипа на Свиленград този понеделник, преди матча, дали си си въобще помислил какво ще ти се случи в тази седмица? Не. За една седмица, наистина нещата се преобърнаха на много. Много се промениха всичко. Аз въобще нямах намерение, имах предложение между другото през зимната почивка да смена Свиленград с някое друго място. Обаче не беше кой знае колко по-привлекателно и реших, аз там се чувствах наистина много добре, хората бяха много коректни с мен. Това трябва да го подчертая, наистина, че много разчитаха на мен и дори сега, когато напуснах, им беше чак гадно, че трябва да се тръгвам и се... Въпреки се радваха за мен, защото все пак имам отбор от тази група и то не кой да е, ми моя роден и се радваха за мен, но въпреки това тренера така ми тайно вика, много се радвам за теб, обаче трябва да ти кажа, че и тайно вика се надявах, че може да останеш при нас поне вика още половин година. Ама това е, няма как да се откаже на Локо Пловдив, особено когато ми се обадиха след матча с ЦСКА, направо не можех да повярвам, нали, и много се зарадах наистина. Спомням си онзи момент, когато вкара гола на Светкавица, ти беше на колене, падна, вкара гол с глава с планш и след това падна на снега и се изправи на колене и там в един момент се замисли малко. Представям си какви са били мислите. Да, наистина ми е. На мен е, това ми е гордо. Вярно, че повторен дебют, защото все пак имам и мач в А-група с Локо Пловдив, още когато бях в началото като юноша, но тогава в този момент наистина се чувствах много добре, защото сега все пак това е мечтан повторен дебют, все пак завръщане с гол и много добре се почувствах, много добре се получи повторния ми дебют. Със сигурност Локомотив Фанелка с друг номер така тежи повече, но и девети номер тежи достатъчно, бих казал. Абсолютно. Да. Не взема така Стойчо и, да, и Христо да ме така да ми оспорват мнението, но си мисля, че и девети номер тежи достатъчно. Много. Аз даже когато още преди началото на матча, когато отидах да си взимам от фанелката за матча и когато Краси Домакина ми подаде фанелката за девети номер, аз му казах, ти базикаш ли си мен към това? Нали, викам, аз нямам претенции с кой номер ще играя, нали, не съм такова момче. Викам, за мен нямам никакви претенции, той когато ми подаде фанелката с номер 9, точно това си помислях аз, че да си номер 9, Локо Пловдив е голяма отговорност и това трябва да си доста завършен футболист, пък аз все пак още съм младо момче, което първо трябва да се доказва. И затова наистина е голяма отговорност. Надявам се, че един ден ще стане. Да, слушам. Повярвай ми, Краси Костов, домакина на отбора, има набито, кой сигурно не случайно ти е дал екипа с номер 9. Още повече всички фенове се радват, защото си юноша на клуба. Това е за феновете от тук. Между другото, за тая една седмица точно това искам да подчертая специално тук, да ти го кажа на тебе, че направо не мога да повярвам това, което ми се случва. Нали, все пак аз няма какво да се лъжим. Допреди половин година съм играл в В група, нямам самочувствие на кой знае колко голям футболист и тепърва трябва да доказвам пред феновете, което пък много ме зарадва през цялата тая една седмица. Навсякъде толкова много подкрепа, нали, получих от всякъде, от всички страни, от приятели, познати, фенове, обаждания, изобщо всичко. Явно, че хората не са много ме подкрепят и това според мен ме задължава този сезон. И не само и този договор, който подписах днес сутринта, едно, че да си го изкарам до края, друго, че съм доста задължен, защото хората явно наистина много очакват от мен и супер много ме подкрепят, което супер много ме изнаде, много се зарадвах, това между другото супер много ме мотивира и това наистина е много голямо благодаря на всички хора, защото много ме подкрепят наистина и много ме задължава, мисля, че това нещо много ме задължава и трябва да бъда доста сериозен през цялата подготовка от тук до края на до началото на първенството. Само да му прочета от Facebook страницата на Локомотив. Само едно мнение. Любо, с теб сме, здраво. Успех, много успехи. Феновете ти вярват, така че от теб си зависи. Това, че имаш договор за 2.5 години, нищо не ти гарантира, освен правото да бъдеш един от всичките тези в голямото семейство Локомотив Пловдив и наистина да се докажеш. Абсолютно, да. И аз така мисля и съм наясно с това нещо.
Аз така мога да кажа, че се надяваме и да го продължиш този договор от 2 години да, и половина. Да. Дай Боже, дай Боже, да, и аз се надявам. Даже вчера, когато Илко, нали, Фена, отидохме, ходихме, подписваме договора и на майтап го питам само колко години, викам ние, колко продължителността на договора. И той викам, и ти колко искаш, аз викам, бе, до живот подписвам, бе. Колко ползи, вика, на майтап. Да. И той вика, е, до живот, вика, ти няма да играеш футбол цял живот, вика, рано или късно, вика, трябва да спреш. 40 години е добре, после треньор, няма проблем. Дай Боже, за, да. За начало вкара и 5-10 гола пролетния полусезон, важни голове така с екипа на Локомотив. Да. Подив пък договора не го мисли, той ще си дойде. Да, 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 абсолютно. Всичките на Левски да не изгубим валют за каузата, извинеш, че. Не, защо? Ако вкара на Левски, може би пък след 2 години и половина постъпките на Гара Дембеле да тръгне към Левски. Айде сега, постъпките на Гара Дембеле, няма нужда да шофира пиян и да му взима. Не. Пиятата. Нямах преди тези стъпки. Стойчо, искаше да те попитаме за един твой приятел, но всъщност най-добре Стойчо да те попита. Стойчо. Добре, да, чуваме се. Здравей, Любо, аз съм Стойчо. Да, здрасти. Още веднъж честито завръщане в клуба. Между другото, аз щях да те питам друго, макар че някои хора го знаят, да ти имал ли си шансове така, т.е. в началото, като си бил малък, май трябвало да тръгнеш към друг спорт, към волейбола. Аз понеже си познавам с баща ти ми е бил съдия на волейболни мачове, даже преди да се родил в ученическите първенства, когато съм играл. Да. Так, как така от волейболната зала отидох в футбола? Верно, ами как ти кажа, аз още от много малък, още не си спомням как той ме учил на волейбол, това си е факт, нали? И винаги като сме ходили някъде, винаги ми се хвърляше волейболна стопка и подаване отгоре, отдолу, какво ли не, ме учих от малък, обаче аз рано казах, бе, не, искам да ме запиши, викам на футбол. И в махалата, и в училище, и навсякъде само футбол се играеше, нищо друго. И през цялото време, между другото, успоредно с футбол, защото аз рано се записах, даже още когато се записах в школата на Локомотив, нямаше мой набор, нямаше 90 набор, се записах при 8-9 при Джеки Стамбулиев, тренирах една година, за да създаде мой набор 90 и чак тогава преместих мой набор. Обаче през цялото време само успоредно ме е натискал да играя волейбол, обаче. Наистина аз там, едно, че в съвременния волейбол с един ръст, аз съм 1,90 точно висок, или трябваше да стана някой либеро или разпределител, пък не бях е чак толкова талантлив, честно казано. Човек трябва да се знае сега силата къде му и да се преценя възможностите. Аз наистина не бях от най-талантливите волейболисти, а пък и футбола отвътре си ме влечеше, няма спор, няма две мнения и така. Като почнах да играя вече в юношите, почнах да се представям и горе-долу прилично на прилично ниво и тогава вече баща ми наведе глава и вика, еми няма, ако щом си си решил и щом вика това ти е мечтата и такова, давай ако футбол и така. Така значи, минало е без голяма лична драма от страна на баща ти? Не. Той нашите... много страдва между другото за мен. Да, и той нашите... е Локомотив, той цял живот играл в тренирал деца. Той е като треньор, той такова и много страдва между другото в момента и той за мен. Точно това ще да кажа, аз знам, че Локомотивец е за нашите да. Слушатели да допълня, че той е съдя международна категория волейбол, дори да. Делегат на мачове, така че си известен специалист за волейбол. Щях да те задам и друг въпрос. Ти си добър приятел с Попито, Християн Попов, футболист на Локото. Имате една и съща съдба, поне до преди няколко години. И двамата не бяхте оценени така като юноши. Сега обаче ти получи шанса да се връщаш тук на Лута. Чуваш ли се често с Попито? Да, кое е неговото мнение за това завръщане? Преди половин час се чухме даже преди по телефона, говорихме се около 15-20 минути. Честити ми момчето и той вика, е, брат, вика, много се радвам за теб, пожелавам всичко най-хубаво. И той също в момента, в Черно море, в момента той се чувства добре. Там, знаете, че той треньор там е също един Локомотивец. Така че има пловдивски момчета. Там наистина казва, че всичко е наред с него. Чуваме се постоянно, да, поддържаме връзка, даже сега те заминават Черно море в Анталия. Дай може да се засечем да се видим. И така, наистина, обаче ми се обади с Кими и той много се радва за мен. И така. Любов, да, Валя, ти си. Не, Стойчо, задай си въпрос. Аз тук, понеже чета в Фейсбука, казват, че ще бъде новия Мартин Камбуров. Стойчо, може би ти ще кажеш, имат ли прилика така с Мартин на тази възраст?
тази възраст Мартин, аз си го спомням, като дойде от Плевен, всъщност Спартак Плевен, тук поне на килограми ги докарва и той беше така леко слаботелесен, това в рамките на шегата, да не си помисли, че някакво обида, но висок и слаботелесен, даже Херо постоянно увикше, че трябва да натрупа сериозна мускулна маса за Мартин, даваха му по-малко шансове в началото, предполагам, така ще бъде и с Любо, няма как, нали... Т.е. има база за сравнение между двамата. Има прилика, не знам дали това няма да му отежи на Любо, ако непрекъсто пък го сравняват с Мартин Кабуров. Ами мен между другото много се шегуват, не знам ли знаете, Мартин Кабуров е родом от Свиленград и също е играл в Свиленград доста време. Да. И той има много голови за отбора на Свиленград, както аз на полусезона завърших с 13 гола за един полусезон. И през цялото време местните там в Свиленград футболистите и през цялото време точно това му базикаха между другото. Мен това сравнение малко ми тежи, защото всеки знае само Мартин Кабуров като футболист, ама... Разликата е, че ти си юноша на Локомотив и след като не са те одобрили първия път в Локомотив, си отишъл в Свиленград, нали, с лека спирка да, в Брестник. Да, да, да. Докато Мартин от юноша на Ботев също не е оценен и не е одобрен, там вече се връща в родния си град. Той, между другото, до пети клас е бил в Свиленград и тук реално започва в Пловдив. Да, верно. Ботев, да. Докато не те сравнят с новия Гара Дембеле, мисля, че всичко ще е наред, не се притеснявай. Аз това исках да го питам, кой футболист Любо ти така допада като игра, може извън България от някои чужденците, на който стил искаш да приличаш като него, примерно, да кажеш. Има много футболисти, които наистина в Европа показват уникални неща, обаче аз не искам да се нито да се приличавам на някой, да приличам на някой, защото сега те са за по-малки деца, които те си имат идоли и ги следват. Така аз мисля, че искам да си труда, да си показвам, да давам всичко от себе си на тренировки, дай Боже и на мачове да стигне. Пък вече нали, всички гледаме телевизия, всички гледаме какво правят хората в Европа. Сега на много хора, много футболисти защитавам, ама искам да си следвам нали, някакъв мой стил, да не подражавам на никой. Нямам някакви такива любимци, които да... Добре, Любо. Един се кланя. Само да ти пожелаем в бъдеще с теб да сравняват хората, не ти с някой друг. Да. Любо, аз примерно в чужбина съм фен на няколко отбора. На Байер Мюнхен, на Реал Мадрид, на Интер, на Олимпик Марсилия, на Челси в Англия. Всяка страна от тези водещи ти имам по един отбор. Не може да нямаш един отбор. Аз съм фен на Ювентус. Аз много малък съм фен на Ювентус и по принцип най-много те са ми така любимци. Е, нормално, черно-бели са. Да, и от много малък, още си спомням сигурно в 4-5 клас се обличах сини фанелки на Ювентус постоянно. И по принцип това не е любимия отбор на мен в Европа. Обаче, честно казвам, сега, каквото да си говорим, Барселона, откакто играе този футбол, как не може да ни се признае нали, невероятната класа. Ама те пък, виж, те пък нямат такива нападатели, те такива тежки девятки не използват хора вече. Вальо, освен да му пожелаем да така наподобява на Марио Гомес, двамата като с тебе, може да вкараме този мотив, нали? Точно той казва тежък нападател, таран. Да. Ако вкараш поне една трета от головете, които Гомес бележи за Байер Мюнхен, мисля, че ще си перфектен. Като за първи сезон, и аз така мисля, да. Една фенка, че ти тук пита как си семейно, в смисъл имаш ли приятелка или те първо фенките ще те заграждат? Не, имам си приятелка от известно време и съм сериозен така с нея, може да се кажа, че си имам приятелка, да. Ема ти би трябвало да знае, че да не кажа най-красивите, но от най-красивите фенки са тези на Локомотив Пловдив. Не, знам го много добре, аз още преди да влеза в мъжкия отбор на Локомотив Пловдив съм бил по трибуните, така че много добре знам за какво става въпрос и това е факт, няма две мнения, обаче все пак сега леко трябва да ги разочароваме, наистина си имам сериозна приятелка и съм... Чакай сега, да не ми казваш, че твоята приятелка не е фенка на Локомотив Пловдив. Не. Тя вече е фенка на Локомотив Пловдив. А, вече. Добре. Отскоро. Правилно. Няма друг избор. Добре, не, няма друг избор. Да благодарим на Любо Цеков за включването и за хубавите думи. Мисля, че всички хора ще останат доволни. Аз само да му кажа, че вече е готов и за да излезе в чужбина, защото говори много добре. Любо е нахакан. На терена от тези 45 минути, които го гледах аз в Сандански, игра като все едно дълго време с тази черно-бяла фанелка. И му пожелавам наистина първо да е здрав, да няма контузии. Това според мен е най-важното.
да има доверието на Емил Велев. Мисля, че той ще му го гласува това доверие и Любо да вкара наистина поне 5 гола за начало, пък може да са и повече от 5, никой няма да се разсърди. Аз пък... Да, Любо, чак само да ти... Добре, слушам. Пожелая първо, не, и аз след Навалю пожеланието. Моето пожелание пък е да имаш по-често поводи, да те търсят журналисти, да даваш интервюта в така, вестници, телевизии, защото след като си стигнал, че да има интерес към тебе, значи ти си свършил работа на терена. Така че ти пожелавам повече интервюта да даваш. Да имаш поводи, какво да казваш на медиите. Да благодарим на Любо Цеков. Той искаше да каже нещо, но май го прекъснах. Ами той искаше да каже нещо, обаче съжаление ни се разпадна връзката, наистина не го прекъснах. Аз просто скайпа нещо, май ми свърши кредита, който бях заредил днеска. Ще видим Христо Спасов, ще го търсим по телефона. Наистина не го прекъснах аз, Любо. Да направим една кратка музикална пауза, предполагам, след което ще потърсим и Христо Спасов по телефона, да си поговорим малко и с него. Търсим Ицо Спасов. Сега го набираш в момента, предполагам. Да, набирам го в момента. Да му е удобно да разговаряме. А ние с теб сме в ефир, надявам се. В ефир сме, да. В ефир, чакай, че аз съм свикнал с ефир в интернет пространството сме, по-точно казано. Еми то пак си ефир, интернет ефир. Пак си ефир, пак си ефир. Добре. Значи с теб ще си говорим, докато го чакаме да видим дали ще го наберем. Ако не, може и пък... Ами аз предлагам да не му звъня постоянно. Ще пробваме пак да се чуем с него след няколко минути. Аз ми хареса как говори Любо. Трака на момче, само трябва да си разкрие тата. Той го има и се надявам много наистина да успее с черно-бялата фанелка юноша на клуба и... Дано не му тежи много това, което... Като истински локомотивец си говори, Любо, според мен. Няма как да е иначе. Той че му пожелава да често да е в медийното пространство. Аз се надявам да е в медийното пространство за добри неща, за футболни неща. Не просто защото е бил някъде по заведение, не го питахме как е с режима, ама се надяваме, че щом има приятелка, тя поне ще го стяга и няма да му дава много скита. Е, може пък с двамата си обикалят по заведение, що? Е, пак в рамките на нормалното. Млади хора са, няма как да избегнат заведението, но да не прекаляват. Значи, трябва да се знае само, че общо взето Пловдив не че е малък град, но няма заведение сутрин делека, в което да няма фенове на Локомотив, агенти. Даже днеска мога ти кажа, Любо, с Ицо Спасов и Иван Кърджов, къде са обядвали, нали? Не в рамките на шегата, ами напълно сериозно ти говоря. Аз исках да го пошегувам, но
Да не го оплаши момчето, ще каже, ти имаме следа. Не прави реклама. Тук... Не, не прави реклама на заведението, така че не го казвай. Ще им предложим да рекламират в радиото. Да. Ама трябва Коц Стославов да говори с тях като програмен директор. Е, директора, това му е работата, да събира рекламите и да след това да влага средства в предаването. Той сега, те сега ни бойкотират, защото в момента тече среща на фен-клуба. А може някой тайно да си е пуснал интернета и да слуша през скайпа предаването. Може. Там той утре ще ти обясни, предполагам, че повече време ще отделиш, за да каже какво е станало на тази среща. Мисля си само аз две приказки, понеже от Дебе Стойчо ги каза футболистите, които са в групата. Никаква изненада, отпаднаха само юношите на Локомотив, които те първа им предстои. Това, че са отпаднали от групата, не значи, че Емил Велев няма да им обръща внимание. Аз не те разбрах, готови ли сме по-късно да пуснем интервюто с Емил Велев, което имаме от нас? Да, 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 абсолютно. Значи той там ще разкаже и за юношите, и за много интересни неща, за Иван Караджов, каква е ситуацията около него. Но си мисля, че наистина така балансиран състав, особено ако бъде взет Шай Ревиво, ако бъде взет този нападател, тайствен нападател, който Емил Велев каза, че е единственият, който ще чака на проби. Това ще бъде събитие, доколкото съм запознат с традициите на Локомотив. Дори когато свършат лагерите и от факт да идват хора и да си отиват, имам преди непосредствено преди началото на мачовете. Ако това се случи, Локомотив ще бъде нещо като за отбора еталон. Нали? Само един играч да е дошъл по време на втория лагер на проби. И ако бъде одобрен, мисля си, че отбора ще бъде наистина окомплектован и готов за мачовете. Стойчо, ти спомена, че имаш ангажимент към 7:30. Стойчо, мисля, че ни напусна, така че сме само двамата с теб. А той е направо. Не, той... Ти не го чу, но той обяви, че тръгва след интервюто с Любо Цеков. Еми аз не само Любо, ами и Стойчо съм го затворил, очевидно. Ми предлагам ти пак музика малко и да се разберем от тук нататък. Ако искаш с теб да си поговорим малко, ако искаш да пуснем интервюто с Емил Велев и след това да говорим. Нека да направим първа една музикална пауза и през това време ще решим какво точно да направим след малко. Продължаваме с Валио Гранчаров. Както вече няколко пъти казваме, искрено много се надяваме в петък да успеем на живо да предадем контролата срещу отбора на Марибор. Валио, да кажем две думи за това какъв отбор е Марибор. Ами ако си готов, кажи ги тези две думи. Наистина много накратко, Марибор е най-успешният отбор на Словения, отбора на град Марибор. Създадени са през 1960 година и един от трите отбора, които никога не са изпадали от словенската група. 9 пъти шампиони на страната, 6 пъти носители на Словенската купа и 1 път носители на Словенската суперкупа, която си е точно като нашата. Екипите са им лилави, приличат малко на Фиорентина. Според мен доста качествен отбор. Какво мислиш? Това, което те чувам, аз не съм ги гледал в последно време Марибор, но се надявам да ги гледам на живо срещу Локомотив Пловдив и наистина да се получи качествена проверка. Сигурен съм, че Локомотив ще подходи сериозно към всяка една от тези контроли. Все пак вече идва момента, в който трябва да се обиграва състав и Емил Велев едва ли ще прави при едното по време един състав, другото друг. Но пък, честно казвам, не съм запознат с неговите идеи, така че ще си пролечи. Аз се надявам в нощта преди матча да съм вече в Анталия и да имам възможност да направя така, че да има интернет. Нямам представа и къде ще бъде самият матч. Хубаво, ако е някъде близо до хотелски комплекс, тогава гаранцията да има интернет е по-голяма. Но при всички случаи ти предлагам да имаме предаване в тези 2 часа, доколкото знам от 13 часа е контролата. Да имаме предаване и ще се чуваме с тебе, ако трябва, през телефон и ти ще съобщаваш на слушателите интересните, по-интересните моменти. Да, при всички случаи ще направим нещо да отразим тази контрола. Да. Както се казва, ще тръгнем пък. Как ще тръгнем, ще се разбере в петък. Надявам се, ако има интернет и имаме такава връзка, каквато е в момента, да го слушат нашите слушатели почти 90 минути този двубой. Поне за мен ще е интересно.
Словения като бивша страна от Югославия, футбол и няма сега да им правя реклама, той се знае, че е добър. Ти каза за Марибор какви качества има като отбор, така че ще бъде интересно. Ами най-малкото поне техния футбол не се слави с някаква грубост, така че се надявам ти да станеш свидетел, да ние да чуем за един хубав отбор. Миналата подготовка много се коментираше и още дето мненията на феновете бяха разделени на две. На едната страна бяха, че хората, които смятаха, че резултатите, чистокрайните резултати от контролите няма значение, защото все пак това са контроли. Другата половина беше на обратния полюс, че проблема е, че трябва във всеки матч да се скача на 100%. Ти на какво мнение си? Значи със сигурност резултатите от контролите нямат никакво значение като резултати, но както един мой познат казваше, колко и да няма значение, по-хубаво си мой отбор да бие и да ми е по-леко на душата. Това беше неговия лав, така че точки не се дават за победи в контролните срещи, но пък когато паднеш от какви бяха грузинците миналата година в Испания, където Локомотив падна с 0-3, не е приятно, макар че има винаги причини, които могат да се изтъкнат, защо даден отбор е загубил в конкретния матч. Няма може как да не се отразява на самочувствието на играчите. Не, играчите са наясно на какъв етап от подготовката са. Те са наясно, че съперника може да е много по-напред в подготовката, може дори да играе първенство, примерно да си отишъл някъде, където даден отбор, примерно в Кипър, тече първенство и ако организираш матч с кипърски отбор, той да е по-напред от теб като отбор, нали? Винаги трябва да се преценяват всичките обстоятелства около дадения матч, защото някога е по-добре да паднеш с 1-0 от равностоен или по-силен отбор, отколкото да биеш 5-0 някой много слаб отбор и ти да не си наясно какво е твоето моментно състояние. Така че, наистина, поне си мисля за старши треньорите едва ли има значение, но когато един отбор падне, примерно от 5 контроли, 4 падне, тогава и на старши треньора леко му се заклаща така. Започват едни писаници, че му се клати стол, както дори и на треньора на Барселона, само за това, че направи с Вилярреал Хикс, вече се появиха информации как едва ли не му се клатил стол, което не е сериозно поне според мен. Ами ако искаш, Вало, да пуснем интервюто с Емил Велев. Добре, и после да го прокоментираме за край. Предлагам ти да направим така справка, и как аз бях в началото, но скоро не съм бил в Facebook страницата, да видим какво пишат феновете. Може би пък на техни въпроси, ако имат някакви да отговорим, и с това да завършим днешното предаване. Аз предлагам, докато тече интервю с Емил Велев, тък му ще дадем време на феновете да зададат въпросите си и ще постараем да отговорим на тях след интервюто. Съгласен съм. Слушаме Емил Велев, старши треньор на Локомотив Пловдив. Наясно ли сте вече с групата, която ще пътува? Ще има ли някакви изненади на футболисти, които няма да вземете? Не, няма да има изненади. Единствено там чакаме утре да пристигнат новия вратар Андрей Павлов и брата на Хайм Ревиво Шай. Така че и те ще бъдат в групата. Евентуално очаквам там на проби един централен нападател. Не знам точно кога ще пристигне, дали за първия или втория матч. Ще го видим и него там на място, така че за сега това е програмата. Групата е ясна, тръгваме с 26 футболисти, като 23-ма са полеви и 3-ма вратари. Като споменахте Шай Ревиво, значи ли, че е приел финансовите условия на Локомотив? В смисъл, ще подпиша ли договор? Мисля, че ги е приел, тъй като и той иска да се развива. Мисля, че Локомотив е едно добро място за развитие на млади футболисти. Да, не бих казал, че той е много млад, той е на 25 години, но видяхме, че има качества. Аз го познавам и от преди това, така че смятам, че може да ни помогне този сезон. Иван Караджов и ситуацията около него. Ще подпише ли преди да тръгне за... Преди около 10 минути разбрах, че всичко е точно с Иван Караджов. Свободен футболист и ние имаме право да го картотекираме. Така че с него всичко е приключило. Вече зависи всичко от него, тъй като знаете, че е закъснял и с подготовката и в момента трябва да го вкарваме, да бъде готов за предстоящите мачове. Споменахте централен нападател. Ще издадете ли от коя държава или тайна за сега? За
сега е тайна, нека да дойде да го видим и ако ни хареса, може да го представим. Но так всичко е въпрос. Въпросът опира до това да го видим на място, в тренировки, в даден матч и тогава да преценим дали да бъде привлечен. В началото хората коментираха, че има много така текучество, но пък в последната седмица са доволни от многото подписани договори вече с играчи. И вие би трябвало да сте доволен от всичко това, което се случва последните дни. Ами, ние по принцип искахме да вземем двама до трима качествени играчи. Смятам, че за вратарския пост ще има доста голяма конкуренция. Знаете, че и Павлов опитен вратар с много мачове зад гърба си. И млад вратар, който също ще иска да се доказва, Иван Караджов. Знаете, че имаме и трети вариант с Ставрев, който си е при нас. На първия лагер в Сандански имаше няколко от юношите на Локомотив Пловдив. Тях ще ги вземете ли на лагера в Анталия или ще останат тук? Ами да, с нас продължава Борислав Бисеров. Знаете, че върнахме Любо Цеков, който беше в Свиленград. Взимаме го с нас, така че има доста юноши в състава. Там контролите всичко наред ли като дати и уточнени ли са съперниците? Да, имаме ги. Пратили са ни и факс, всичко уточнено. Само в момента не знаем точно часовете на тези мачове, които беше бъде. Иначе датите ги имаме. Искате ли да коментирате излязлото от днес решение на допинговата комисия към Български олимпийски комитет по отношение на играчите на ЦСКА или... Да взема отношение какво ще помогне. Това виждаме, че тук просто нещата няма как да върват. След като са уличени в допинг и такова смешно наказанието, просто не знам как да... Какво не ви ли? Не ви ли звучи има малко като... Има си компетентни органи, които отговарят за това нещо, но видяхте преди една седмица вратаря руския, го наказаха веднага за 2 години. Не ви ли звучи малко като... Изобщо да се спори и да се коментира по случая. Не ви ли звучи малко като призъвка така от страна на тази комисия да вземат всичките допинг? Как да не ви разбрах? Не ви ли звучи малко като призив да се взима всички допинг, пък вече наказанията ще са прекалено малки и може да се размина дори без... Не, това в никакъв случай не може да се получи, поне в нашия отбор. Ние си имаме си доктор и винаги коментираме по това какво може да се дава, дали е разрешено, дали не е разрешено, така че този процес винаги минава през доста глави, така че не може да кажеш само еди кой си дава хранителни добавки или витамини, или няма такова нещо. Показва се списък с кои препарати може да се действа и да се взимат, които са разрешени за спортисти професионални. Предполагам, че... Това нещо в един професионален отбор не може да се случи. А не както твърдат в ЦСКА, че само доктора бил знаел и цялата вина е прехвърлиха на него. Къде са играчите, къде са шефовете, къде са хората, които отговарят за тези неща? Предполагам, че го приемате... Несериозно и смешно. Предполагам, че приемате чисто случайно, че свършват наказанията им точно преди гостуването на ЦСКА в Пловдив на Локомотив. Не съм правил сметка за това нещо. Няма значение кой ще дойде да играе от тях тук, но за самия факт мога да споделя, че това е просто безпрецедентен случай според мен. Защото знаеме и щангисти, и бухти, и колоездачи ги наказват минимум наказанието е 2 години. Минимум. А така става, че даже шефът на комисията на Олимпийската каза, че от 0 до 2 години е наказанието. Аз такова наказание не бях чувал. От 0 до 2 години. Наказание 0 години. 0 години. Аз такова нещо не бях чувал преди. Но какво да се прави, това си е тяхна работа. Аз изцяло се концентрирам върху работата си в Локомотив Пловдив. Искам следващия сезон отбора да изглежда още по-добре. Това беше Емил Велев, старши треньор на Локомотив Пловдив, който коментира последните новини около отбора. Валя, чуваме ли се? Аз те чувам добре и слушах внимателно. Да, и аз надявам се и нашите слушатели да са ни чували добре и да не е прекъсвало предаването тази вечер. Имаме няколко въпроса от нашите слушатели във Фейсбук, ако искаш да отговорим на тях и да приключваме за тази вечер. Само 2 думи по отношение на Емил Велев да кажа и след това към въпросите на слушателите. Мисля си, че това, което завърши е най-важно за него, да си гледа Локомотив Пловдив и да се надява така да го направи, да го подготви отбора
да изглежда по-добре от края на есенния дял от първенството, така че това ще е достатъчно за феновете да са доволни. Иначе той каза, в отбора на Локомотив Пловдив няма да се използва такива средства, за да се придобива така, превес пред съперниците. Може би в някои следващите предавания ще го поканим на живо Емил Велев, когато минат няколко от контролите в Анталия, да гостува отново, но това вече е въпрос на бъдеще време. Може би пък някой ден ще коментираме с теб, когато се върна от Анталия, програмата на тези 15 кръга, да направим нещо като прогнози за това как ще се свършат 15-те матча на Локомотив Пловдив за пролетния дел на първенството и да намерим подходящ подарък за този, който успее най-много да познае, най-близо да познае резултатите, които ще бъдат в тези 15 кръга. Сега си ти с въпросите във Фейсбук и твоите отговори. Ами те въпросите във Фейсбук бяха няколко. Първият въпрос, какво става с Христо Спасов? Ами той просто не си вдига телефон, не можахме да се свържим тази вечер с него. Ще пробваме утре или в някое друго от нашите предавания. Сега, ако ти не си обигран още като радиожурналист, ако бях аз, щях да кажа, нямаме връзка с момчето, не че не си дига телефона, за да го предпазим. Нали сега някой да не каже, ама той нарочно не си вдига. Просто не сме имали възможност да се спорим. Не е задължително да е нарочно. Приемаме, че е в банята, примерно, и не си или пък чува с телефона. Или пък с приятелката му. Щеше да бъде интересно поне да отговори на въпроса какво е правил с съдиите, те е наказан 8 мача, но ще имаме време и това да го разбере. Еми, надявам се в някои от следващите предавания, него както и Едуард Ираносян, за който ни попитаха хората. Също в някои от следващите ни предавания ще направим всичко възможно да го включим и него. Много заваляха въпросите. Валео... Ще стигне ли сървъра, когато се включи на живо Едуард Ираносян? Ще не може знам, да се помат. Надявам се администратора да няма пак рожден ден. Значи трябва тази година да го включим със сигурност. Определено ще има много голям интерес към него и определено се надявам наистина да го включим. Аз още вчера си го мислих, защото това е определено една фигура, колко пъти казах определено, една фигура много знакова за Локомотив, много, много важна за хората, много обичат хората Едуард Ираносян и е голяма болка това, че той е далеч от отбора в момента по независими от него причини. По-точно от него зависими причини е далеч от отбора, но ще дойде момент, когато отново ще е близо, аз съм сигурен в това. Да, и ти си прав, че пак са от него зависими причини. Може ли да попитате Валио Гранчаров дали ако бяха хванали някой друг отбор с допинг, според него щеше да е такова наказанието? Няма Валио, смисъл питам... тега. А ти ли ме питаш? Емил Йорданов те пита от Фейсбука. Аха, не те разбрах, аз реших, че ти ме питаш. Ами не знам, може би и друг отбор да беше. В България стават странни неща. Ако беше някоя друга държава, който и отбор да беше хванат, тук не става въпрос, че е точно ЦСКА, може би щеше да има много солени глоби и наказания за играчите. Значи, когато хванат лекоатлет е минимум 2 години, когато хванат тежко атлет, пак е такава санкцията. Много трудно има санкции, които да са в рамките на 3 месеца и половината да е изтекло. Но да си берат грижата Стефка Костадинова и Борислав Михайлов, мисля си, че ще има някакво развитие дори след като са определени тези санкции за тези играчи. Аз си мисля, че Локомотив Пловдив приема ЦСКА точно там, когато изтичат наказанията, така че допинга за Локомотив Пловдив ще бъдат феновете, които ще бъдат на стадиона Парково. Аз предлагам, Валю, да завършим с две фенски новини. Едната е, че трябва да благодарим на фен клуба на Локомотива в Атланта. Не знам ти дали знаеш, но ние имаме доста така сериозно присъствие на фенове зад океана. И най-активните от тях са от Атланта. Да? Аз съм гледал снимки от фен клуба от Атланта, така че не ми е някаква новост или новина, така че съм запозната. Пък миналата година, когато бях в Испания, бяха дошли момчета от Страсбург, от Франция работещи. Една част от тях пак ще ги видиш в Турция, да ти кажа по секрет. Това ще да ти кажа, че те ми се обадиха и казаха, че пътуват за Турция, за да гледат част от контролите, така че ще бъдат и там. Аз и вчера ми направих впечатление. Наполи, Париж, Манчестър, сега да не изпусна
някои от местата, но явно Локомотив не е само пловдивски отбор, Локомотив не е само български, но отбор, който има фенове извън пределите на България и Европа. Абсолютно. Първо само да се довърша защо благодарим на фенкова на Атланта, не само защото ги има. Ами, не знам дали знаеш, но те спонсорираха и вече на помощното игрище на кошарата има две чисто нови скамейки за футболистите и за треньорите, за резервните. Резервни скамейки, истински такива, много, много добре направени, които остава само финално да се монтират и да се брандират. Мисля, че всички деца, които тренират в Дюш, могат да им са им благодарни за това нещо, но все пак да го споменем и ние от интернет магазина. Другото, което от онлайн радиото, другото, което исках ти кажа е за интернет магазина, защото ти каза, че не е само пловдивски отбор. Днеска пуснах във форума един така лек отчет от онлайн магазина на феновете Локомотив Пловдив, който отворихме преди около година и половина, и май първи ни подкарахме в България така доста функциониращ. Да ти кажа, че сме изпратили за този месец и половина артикули на Локомотив Пловдив в Пловдив, естествено, в София, Варна, Бургас, Хасково, Стара Загора, Велико Търново, село Баните, Симитли и Пазарджик, 10 града. Което според мен е доста добър атестат и над 50 артикула сме изпратили в цяла България. Та това е и във връзка с темата. Аз само ще те допълня, надявам се скоро да имаме тази възможност да си купуваме ние с теб, да купуваме от фен магазина неща, които ще ги определим и ще ги раздаваме като награди. Ще имаме някаква част, някаква тема. Те първо избарваме сценария, все пак Коцито ни е поставил така задача да имаме сценарий. И ще имаме, предполагам, някаква игра или загадка или... Ами, Валя, аз това вече съм го правил с хората от Фейсбук, да ти кажа, че няма абсолютно никакъв проблем да го реализираме. Само трябва да се консултираме с програмния директор. Да. Относно играта и формата и вече да измислим конкретно какво точно ще бъде. Но определено ще го направим това. Няма тук питат до кога е наказанието на Едуард Тереносян и феновете са запознати и отговарят, така че мисля да не отговаряме и ние да повтаряме това, което е написано в... сега отворих между другото Facebook страницата и гледам, че днес пак е голям интерес. Абсолютно. Самия факт обаче, че феновете знаят, нали, на коя дата точно му свършва наказанието, мисля, че трябва, че един доста добър атестат за това колко се интересуват всички от Едуард Тереносян. Все пак човека вдигна титлата и така направи щастливи много хора. Сега нямам представа, вече ще да кажа някаква част от Пловдив, но като говорим, че Локомотив е не само Пловдив. Еми, Вало, той Едуард Тереносян дигна не само титлата, ми дигна и летвата много, защото рядко има такава фигура като него, която с харизматична, с поведение, с стил, просто да пленява сърцата на хората. Аз между другото сега се сетих, че бях в Турция, пак тогава бях с Левски и Локомотив беше наблизо и ходих да предавам матч на Локомотив в Пловдив. И тогава Тереносян ми направи впечатление, че той водеше подготовката само с контролни срещи. Общо взето през ден играеха Локомотив и казваше, че така ще вкара отбора във форма. Нали? Говоря пак за втори лагер, доколкото си спомням. Той доста алтернативни методи имаше на тренировка. Там гимнастика играех, какви ли не работи, които се шегуваха, даже и се подиграваха доста хора с методите му. Но 2004 година се оказа, че неговите методи са най-добрите в България. Да се надяваме виждам, пак да дадат такива моменти. Виждам въпрос как върви подготовката на конкурентите на Локомотив. Ами, върви, ще видим как върви, когато започнат мачовете. Лудогорец вчера заминаха, вчера ли беше, онзи ден заминаха за Анталия. Ще се разбере първия кръг, всички като дойдат на Лута, на стадион Локомотив, ще имат възможността да видят кой от Локомотив и Лудогорец е по-подготвен за началото на пролетния дял. Ето, общо взето, ние почваме много така ударно, така че много бързо ще разберем каква сме я свършили през тази зимна подготовка. Да? Така е, прав си. Гледам, че питат хората за артикулите в фен магазина.
За полута мога да им кажа, че не сме поръчали, но шаловете зимните са готови, новите. Това е също една новина, която феновете чакат, но, за съжаление, лошото но. Шаловете не можем да ги придвижим до Пловдив вече 3 дена, защото има код червено и камиони не се движат. Пък тя ги правим в чужбина. Понеже бях обещал, че още в петък ще ги заредим новите шалове. Но, за съжаление, надявам се утре да дойдат вече, да ги пуснем и в онлайн магазина и да обявим във Facebook. Следете Facebook страницата, веднага в момента в който дойдат, ще пишем, те може да си ги купите и така. Иван Трендафилов, как стои въпроса с Дани Кики? Вчера говорихме достатъчно за Дани Кики, имало е някакво така от негова страна желание да се върне в Локомотив, но доколкото не официално сме запознати, Емил Велев му обяснил, че на тази позиция има достатъчно футболисти, на които ще разчита. Да, абсолютно. Даже имаме и информация и с фенове, и пред фенове си е заявил желанието, но просто Велев наистина вече си има доста играчи на този пост и няма да се случат нещата между Локомотив Пловдив и Дани Кики. Ами, Вано, да приключваме. Според мен, не знам ти на какво мнение си. Да приключваме. Мисля, че програмният директор ще ни се скара. Вече 20 часа, поне така ми показва на мен тук компютъра, така че... Ние вчера нататък се разпуснахме повече, а днеска програмният директор, докато е на сбирка, вместо да се разширим, ние взехме, че влезнахме тук в един час. Когато искаме от отбора да е дисциплиниран, ще искаме и ние да сме дисциплинирани. Още повече можем да продължим беседата си на Facebook страницата. Стига да има въпроси. Аз само последно изречение от мен. Не е въпрос само да ни хвалят хората. Повече ще ни помогнат, като дават идеи и ни подсказват какво точно още трябва да направим, за да е по-интересно предаването. Абсолютно. Благодаря ти, Вало. Благодаря на всички наши слушатели. Оставаме с още малко музика и приключваме за тази вечер.